Изглежда като една спокойна улица сутрин или вечер. Чува се гугутка, чуват се разни гарги и връбчета. Има косове, прилитат наоколо. И е много интересно. Не е като в София. В София в момента слънцето се появява към може би 6 часа сутринта, може би към 6:30. А тук се появява към 4, може би към 4:30 вече грее силно 4:30 сутринта. Това е твърде рано, нали? Няма никой по улиците. Да, има понякога, както тази сутрин, една лисица. Има кралска гора наблизо. Има конюшни, кралски конюшни. Ето сега ще ви покажа част от конете. Намирам се всъщност в едно кралство. Не е Леденото кралство от филмите. Реално кралство, намира се по-на север. И там има различни неща. Например, ето вижте, това е пътя на велосипедите. Вижте колко е широк. Докато този път тук отляво е пътя на велосипедите. Не, това е пътя на пешеходците. Вижте колко е по-тесен. И ето тук се намира пътя на автомобилите. Вижте, пътя на автомобилите е широк, колкото пътя на велосипедистите. Да. Много интересно, въпреки че хората тук карат последни модели автомобили, Тесли, с електричество, за толкова много пари. Въпреки това, те казват, ние предпочитаме да караме колело, тук е света на колелата. И така, бихте ли познали в кое кралство се намирам? Името му започва с буквата Д и Шекспир го е споменавал чрез героя си Хамлет. Има нещо гнило там. Може би сте чели тази творба. Пишете в коментарите кое е това кралство, което започва с буквата Д. И ще ви разкажа още утре.